Да, може би камерите. Те притесняват ли те? Много са. За първи път съм в телевизията. Наистина е под напрежение съм през цялото време, бях просто трябва да не кажа някаква глупост. Майка ми ще ме гледа, баба ми и тя. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с сутрешния блог на новините на Пловдивска обществена телевизия с балончето. С балончето? Нали, има такъв логото беше на балон с тия големите. Така. Здравейте, скъпи приятели! Здравейте и вие, с които тук в YouTube все още не се познаваме. Аз съм Десислава Славова и всички вие сте добре дошли в моя канал. Днес разговорът е с Димитър Георгиев, който освен, че притежава развит интелект, е и много готин човек и събеседник. Въпросите, които ще разгледаме, са част от рамката "Имам, правя, съм", която е много добър инструмент за опознаване на себе си. Повече информация за нея може да намерите в предишния разговор в канала. Линк ще оставя долу в описанието. Съветвам ви да си дадете личен отговор на въпросите, които след малко ще чуете. Харесайте това видео, абонирайте се за канала, натиснете камбанката и извършете всички ритуали в YouTube. Хайде! Черно или бяло? Че. Трите качества, които те описват най-добре. Ужас. Малко лице неприятен, Това не е вярно. изключително говорен, всезнайко. Нервен гений или щастлив глупак? Нервен гений, винаги. Скок с бънджи или разходка в планината? Възходка в планината. Да. Ти нали каза, че не искаш да те представям по някакъв много? Не, наистина. Даже не казах, че чупиш клишето за IT. Така ли? Да. То си проличи. Да. Забелязвам в последно време, че хората предимно си общуват онлайн, което до някаква степен е голямо улеснение и много хора го предпочитат и пренебрегват реалната комуникация. Ти кой тип общуване предпочиташ? Онлайн или на живо? Абсолютно на живо. Поради много причини. Най-малката е факта, че работя на професия, която ми се налага много време да прекарвам онлайн и свободното си време сигурно не искам да съм пред какъвто и да е екран, монитор или устройство. И живия контакт е много важен, защото мога просто по начина, по който даден човек разсъждава, по неговите мимики, жестове, не знам, езика е нещо много, много силно и когато го скриваш зад един чат или видеоразговор, просто емоцията не може да се предаде по същия начин, а все пак аз поне харесвам като говорим, да говорим и да е нещо смислено. От друга страна, пък онлайн, нали, възможностите за комуникация са много, много добри, особено ако имаш приятели в чужбина или които не са в рамките на на държавата или на континента, за тях е много удобно да. Ние имаме приятели, общи, наши, с които поддържаме такъв контакт и това е единствен начин, по който може да го правим и е окей. Да, така е. Но ако имаме възможност да се видим, аз предпочитам да се видим. Да, и аз съм на твоето мнение. Смятам, че трябва да се фокусираме върху социалните мрежи, върху техните плюсове. А именно, точно когато хората са в чужбина, да общуваме по този начин с тях. И съответно, ако сме в рамките на един и същи град и ако ни е възможно да се видим на живо, да предпочетем този вариант. Точно. Какво те заобикаля? Какво ме заобикаля? Да, какво е твоето обкръжение? Едно страхотно балонче от, може би, от хора. И както в професионален, така и в личен план. Това те заобикаля? Да, много хубави хора, поне аз се старая това да ме заобикаля. И да, винаги срещаме и такива, които не искаме, може би, да ни заобикалят. Но да, това е нещо, което за мен е най-важно. Хората около мен да са дейни, да знаят какво искат, какво правят, да правят смислени неща, целително. Не може всички да са толкова амбициозни. Всеки си има някакъв капацитет и отговорност пред себе си и амбиция, но за мен е важно да
хората около мен, за обикалящата ми среда, по някакъв начин да ми помага и аз да раста нагоре, да ме търпа. Това е естествено от философски погледнато, иначе обикновено съм заобиколен от много устройства и техника. Имаш ли си някаква твоя си рецепта за пълноценно ежедневие? Да разпуснеш от всичките тези устройства и да се отървеш примерно от стреса по някакъв начин. Аз се опитвам максимално да запълвам ежедневието си, да нямам много време, в което да се чуя какво да правя. Естествено, че разпускам, имам много начини за това. Някакви физически дейности. Свободно си време почти ежедневно, отделно от ден да излизам, когато имам възможност с близките си хора. Така не много мога да разпусна. И когато имам възможност да обикалям. Днес в просто някаква кратка разходка по планината до най-близките и че е нещо по-сериозно организирано, това е също много зареждащо. Да. Хубаво да се пътува и според мен това е един от най-добрите начини да се откъснеш изцяло от ежедневието си. Ти по този начин си зареждаш вътрешните ти ресурси. А какви са твоите вътрешни ресурси? Моите вътрешни ресурси? Да. Моят вътрешен ресурс, може би най-сериозният ми е факт, че имам огромна отговорност пред себе си, че трябва да си справям с нещата и това ми дава много голяма задвижваща сила, защото не искам да бъда посредствен, искам да се справям и нещо, което наистина много ме движи, е факта, че трябва винаги да бъда на ниво и се опитвам да съм това е тъпото клише, да бъда най-добрата версия на себе си, не сме някак се събрали да говорим. Но това е много вярно. И ако всеки от нас се стреми непрестанно да бъде най-добрата версия на себе си, ще има едно непрестанно надграждане, което е много хубаво. То е така, обаче аз не обичам да говоря с такива звучни фрази, които не срещаме всеки ден и си цъкаме инстаграмчето и за всякакви видни и невидни инфлуенсери, които казват, че животът е щастлив, е хубав, всичко трябва да се стремим към най-готините неща, яхти, купони и така нататък, да сме най-добрата версия на себе си включително. Според мен всеки човек трябва да мине своя път, понякога той трябва да е дори на дъното, след това трябва да има някаква липстота, след това пак трябва да падне, в смисъл това е една така, винаги трябва да има амплитуда между стадиите в този живот. Не може да си винаги на върха, не може да си винаги на дъното, но е неизбежно да си на двете места, така че колкото ти се опитваш да се стараш за най-добрата версия на себе си, тя може да не е най-добрата, сигурност, но да кажем, че за момента това, което ти трябва да се опитваш да го постигнеш. Да се върнем на ресурсите, защото ще се отплесваме много в този разговор, със сигурност. Отплесвай се. Да. Според мен това е нещо, което много ме задвижва и това е някаква отговорност към себе си и към хората, които ме познават. Бидейки някаква фигура в техния живот, която не знам, разчитат на мен и аз трябва да се правим, дали ще е в личен или в професионален план, няма някакво значение. Ти си много отговорен човек. Старая се. Да, то ти е личи. Но знаеш и как да разпускаш, което е много добър вариант. Така е. Хем едното, хем другото. Питам се. Това е важно. Не може само да работим, не може само да имаме отговорности. Трябва да разпускаме. Всеки трябва да намери начина за него, който той може да разпуска. Някой предпочита да редят пъзели. Защо да не? И да четат книжки, други предпочитат да излизат. Всеки си има някакъв си момент на отдих. Да. Хубаво всеки да си го намери и да го практикува. Да. И най-сериозният ми ресурс е неизчерпаем източник на тъпотия.
Значи мога да говоря глупости с часове. Не се смятам за особено интелигентен, така че знаеш тази сентенция, че колкото си по-капацитетен си, толкова по-голям простак, за мен не важи. Аз съм си само простак. Те хората около мен го знаят. Но това е нещо, наистина много важен мой ресурс е наистина говоренето и мога да говоря с часове, нямам абсолютно никакъв проблем. Сега да има какво да кажа. Ма ти винаги имаш какво да кажеш. Ами, старая се. Да. А когато нямам какво да кажа, предпочитам нищо да не казвам. Това е много, много добре. Би било добре, ако доста хора практикуват това. За мен също е много важно. И това са наистина, ако трябва да ги синтезираме, това са отговорността към себе си, към мен и към хората около мен. Това е някакъв такъв, дори мога казвам, нагон за някакви съществени разговори. Наистина много сериозен ресурс. И много обичам да го правя. И много ме зарежда. Да. И другата, последната задвижваща сила е простотията. Накъде без нея? Защо избра днес да си сложиш тази тениска? Защото вчера Деси ти ми каза да сложа най-крещящата тениска с най-голямата щампа. И аз го изпълних. Ти сериозно ли го приятел? Прие го сериозно, наистина. И ти ми каза, че ще си по тениски и ме излага. И си сложи сако, аз бях си подготвил костюм от абитуренската. Изглади. Обичам широки тениски, черни. За да ти е широко на душата. Да. И защото не си личи, че съм дебел. Поредната лъжа. Ти в този клип доста лъжи, така ще изговориш. Има ли нещо, което ти се случва постоянно? Да. Ежедневно ходя на работа. Комуникирам с хора. Ям доста често също. Това са нещата, които мисля, че постоянно. И постоянно мисля, постоянно мисля. Това е, може би, най-големият проблем. Да, това много те затруднява и затормозява. Това ми случва постоянно. Да обсъждам неща със себе си. Да, и аз съм по същия начин и наистина това ме твари понякога. И трябва да намираме някакъв начин, било то чрез практика или чрез зареждане на нашите ресурси, да не мислим толкова много. Или поне да има ситуации, в които да се фокусираме върху нещо друго, което ни разтварва, а не толкова мисли, които често пъти ни натоварват. Ами, пак се връщаме неизбежно да има мисли, които ни натоварват. Да. Трябва да справим с тях. Такъв е живота. Да. Какво умееш ти най-добре? Аз какво умея най-добре? Да. Може би да разбирам до някаква степен хората. Получавам си. Виждам го от по-близките ми хора, може би разчитат на мен повече. Това умея да правя те. Не знам какво не умея. Какво? Да гладя. И аз. Единственият ми недостатък. Да. Но това е много хубаво, защото не ще да бъде перфектният мъж. Промотираш ли си? Не. Дами и господа, Димитър Георгиев току-що се промотира. Добре. В какво вярваш ти? Вярвам. Да. Вярвам, че има някаква зависимост в този свят. Какво е тя? Ако правиш добро, ще получиш добро, ако правиш ще получиш лошо. В смисъл толкова е просто. Не знам. Може да е наивно, може да е най-умното и сигурно сериозно нещо, което съм изричал, но според мен поне аз живея така. Много. Гледам да правя добро, случва ми се да правя лошо, случва ми се да получавам и от двете. Но това е. Според мен всеки дали ще е религия, дали ще е чакра, аура, такива неща. Окей, нека хората вярват в нещо, но дори е много интересно, защото много хора казват, аз не вярвам в Бог, което само по себе си е супер парадоксално, защото то пак е някакъв вид вяра.
Защото нито някой е доказал, че има Бог, нито някой е доказал, че няма Бог. Да. От математическа гледна точка това е супер неиздържано доказателство, просто да заявиш, ами то няма Бог, защото няма Бог. И това, че ти смяташ така, е именно липсата на Бог, пак е някакъв вид вяра. Те вярват в това нещо. Тъй като, Да. ако трябва наистина да го докажеш, трябва да покажеш абсолютно всяка една частичка да посочиш в нашия свят и да кажеш, да, ти не си Бог. И това, ако го направиш, което е абсолютно невъзможно, тогава може да ти повярваме. По същия начин е с доказателството, че има Бог. Ти трябва да намериш този Бог, който пак не е възможно, защото просто те много частички в нашия свят и няма как да ги минеш всички, че да направиш много хубаво издържано доказателство. И за мен всеки вярва в нещо. И нали, пак дали ще е религия, дали ще е някаква там странна чакра, аура или всякакви такива диващини. Хубаво е хората да вярват в нещо. Аз поне за себе си вярвам в това. Простата сентенция, ако правя добро, ще получи добро, който пак е някакъв вид дори християнска вяра. Християнски образувам. Окей, аз съм файн да го кажете така. Много хубаво го каза. Мисли. Какво означава за теб успех? Успех? Да. Да се прибера вкъщи и да съм доволен от себе си. Колко хубаво звучи. Просто, Много простичко. Да. Какво значи успех, смисъл? Да имам много пари. Окей, ще имаш, може би, някой да е много пари. Да имаш семейство, супер. Може би някой ден ще има семейство. Как това мога да го измериш най-лесно? Ако се прибереш вкъщи и си доволен. Да. Ако някой Най-важното. чака, има къде да се прибереш. Това е. Има ли нещо, което теб те ограничава? Не ме ограничава. Да. Дали би било чисто от теб самия, ти сам да се ограничаваш, Разбира се. или пък от други хора, нещо, което те ограничава, Разбира се, че обстоятелства? Винаги има нещо, което те ограничава. Винаги е хубаво ти да имаш някаква граница. Хората без граница са опасни хора. Не знаеш кога да спреш, Мгм. не знаеш какво да правиш в ключови ситуации. Така че да, ограничавам се за някакви неща. Дали има някакъв външен фактор, който ме ограничава? Смея да твърдя, да. Има такива. Мгм. Но те са съвсем нормални. Да, така е. Аз също така смятам, че хората, които не знаят какво правят и буквално са непредсказуеми, това са глупаците. Те са една много опасна част от хората, които ни заобикалят, защото те наистина са непредсказуеми и могат да нанесат вреди както на себе си, така и на околните, без даже да го планират. Даже бях гледала наскоро един клип, линк ще оставя долу в описанието, в който клип се казва, че бандитите са по-малко опасни от глупаците. Именно поради тази причина, че глупаците са толкова непредсказуеми, че много могат да те Ако изненадат. бандитът е глупак, Не, те просто в този клип са разделени на няколко групи, две от които са бандити. бандити, тази И страхотна дума. глупаци. Бандит. Да. Бандит. Така е. Ти не си бандит. Аз не съм. Да. Аз съм съгласен, че кои са глупаците? Дай да... Кой е глупак? Кой е глупак? Глупак е човек, който не може да държи отговорност за своите действия. Той не знае какво прави. Той буквално е непредсказуем. Прави нещо без да мисли. Без да влага абсолютно никакъв план в А нещата. това означава, че той е глупав. Да. Аз говоря в момента за глупаците. Ами, не знам, според мен има много хора, които това го правят нарочно. Те тогава може би са в друга категория. Да, но много е трудно да се дефинира това понятие. Наистина, както ти казваш, тук важното е не как те класифицираме, а твоите действия и когато ти не можеш да боравиш добре с света около себе си, може би наистина си глупак и си опасен. Какво за теб е ценност? Ценност? Да, на теб какво ти е ценно?
Много неща са ми ценни. Най-простите ценности – семейство. Най-важното, може би. Да. Някакви чисто човешки ценности, които са... Не искам да ходя да бия хората по улицата. Трябва да се отнасям добре с всички. Някакво нормално отношение. Според мен е много важно, защото просто всичките неща са супер сложни и супер важни. И върху тях трябва да се акцентира, а не тук да мислим някаква много сложна система от ценности и от... Но то няма и смисъл. Долу в основата са простичките неща. Да, точно това е. Старай се, като видиш някой да го поздравиш. Се усмихнеш, не че аз много се усмихвам, но просто да... Може да правиш деня на някой. Да си добър с хората. Това е важна ценност. Семейство, човешки ценности... Имаме и сигурно и други ценности. Сигурно. Това са важните за мен. За какво за мен е ценност, за кога може нещо да ми стане ценно и да го нарека някакво ценно за мен. Когато сметна за себе си, че ми е изключително важно, практикувам го ежедневно и има някакъв смисъл. Ако виждам, че наистина има защо да го правя, ще го правя. Ако не виждам защо да го правя, понякога пак ще го направя, просто защото трябва, защото се налага, но това не би го нарекал ценност, по-скоро задължение. Имаш ли мисия и каква е тя? Мисия имам, да. Каква е? Мисията ми е да забавлявам хората със своята тъпотия. Ти много говориш за тази тъпотия, но според мен тя е само един балон в твоята глава. Мисията ми е да... Не, няма мисия. Имаш. Сигурно имам, не знам. Ще не, може би. Ако можеше да си избереш да бъдеш анимационен герой, кой би бил той? Много сложен въпрос. Колко анимационен? Колкото искаш. Колкото искам. Да. Винаги съм искал да бъда Батман. Защо? Какво ти харесва в Батман? Какво ми харесва Батман? За това, че е Батман. За това, че е много готин. Че има това име. Батман. Защото всеки като го чуе си представя някакъв много готин образ. Да, такъв черен образ. Да, и ти става да идеш черните. Да. И искам да съм Батман. Не съм мислил никога по този въпрос, наистина. Добре, кой ти е любимия анимационен герой? Със сигурност много харесвам тези стари филмчета. Примерно, аз съм гледал съм новите и съм запознат, но обожавам да гледам някакви такива стари анимации от Looney Tunes, дори Bugs Bunny. Много е смешно, като пораснеш малко. Може би като си малък не е толкова смешно, но сега става много смешно. Те бяха много красиви детски, бяха доста по-смислени и не толкова промиващи мозъка, както са сегашните. Да, никога не съм бил страшен фен на детските филмчета. Аз много се вълнувах от тях, даже си спомням, че по първа програма даваха Том и Джери. Не, даваха Том и Джери по Cartoon Network. Обаче дядо гледаше Народното събрание по първа програма и аз... Какво беше там? Парламентарен контрол. Така И аз гледам всяка седмица. И аз просто отивах до него и бях, моля ти се, посними Том и Джери, махни го това. И много се вълнувах. И аз спомням детската градина, гледахме Power Rangers. Бяха готини.
наистина, може би, най-важното. Важни са детските, трябва да ги гледаш. И тия анимации на по-голяма възраст стават още по-смислени. Гледаш един Цар Лъв. О, да, Цар Лъв, да. Примерно. Цар Лъв има много дълбок смисъл в него и гледайки го като малки, аз мисля, че той по-скоро Ти гледаш ученца, Именно. маймунки. Той е предназначен да го видиш, да го изгледаш, по-скоро когато пораснеш, Да. за да разбереш. Мисля, че може да натежи много повече, когато си голям. Сигурност. Това не мога да кажа, че ми е най-важният филм в живота, но гледайки го на по-късна възраст, много му се замисли за някакви неща. Аз бивам и на немски. На немски. Да, Страхотно. да. Няма търпение да го изгледам на немски. А кой си ти? Кой съм аз? Да. Това е въпрос, който малко или много затруднява човек да си отговори на него. Естествено, той ме затрудня. Аз имам една страхотна сентенция. Кажи я. Тя е плод на дълги години размисъл над моето битие. Това, че аз съм един квартален пух, търсиш хамстърски рай. А сега официалната версия? Официалната версия. Аз съм си аз. Ти си. Правя се да съм си себе си и това, което всички виждат. Това е много хубаво. Не е точно така, нали? По-близките ми хора го виждат. Аз имам много себе си, да. Мисля, някои хора виждат едно мое себе си, които не са ми толкова близки. Други, които са ми по-близки, виждат друго мое себе си, което е нормално. Не е лицемерно. Ако някой каже, че това лицемерно не е, то е тъп. Мога да го обида директно, да му кажа, ти си тъп. Това не е, това е просто някакъв механизъм, с който да боравиш с заобикалящия свят. Защото ако всички сме едни и същи с всички други, да. Все едно да отиде да си разкаже живота на маникюристката. Не, това аз не го намирам за нормално. Става? Има много хора, които го правят. Да, става. И ходят в такъв тип... И аз на моята не изподелям нищо. Ще ви се вълчим. Един час. Разбирам. Ами аз ти благодаря за този разговор. Това беше. Страхотно. Има ли нещо, което не казахме, а смяташ за важно и искаш да го кажеш на нашата аудитория? И на младите хора най-вече. На младите хора да им кажа да не се мислят за повече, отколкото са. Според мен трябва да сме много по-смирени и да им ставаш хюбрис. Това е тъпо. И да не може да си говорим всякакви неща и глупости. Това е най-важното. Дори в ежедневието ни, когато се шегуваме помежду си и срещаме някакви други хора, това се отнасяме по-така с не толкова уважение да понякога към себе си в такива моменти, защото не сме най-великите и това е нещо, което според мен е много важно. Поне аз това, което виждам, нали, аз нямам чак толкова много млади хора около мен, че сме възрастни. Не сме. Възрастни сме. Тоест да сме здраво стъпили на земята. Да. Не да знаеш, че всичко се постига с труд и желание, амбиция. И като постигнеш нещо, не се изстрелва в космоса. Ще постигнеш още много неща и чак тогава се изстрелва. Аз смятам, че в момента, в който си кажеш аз успях, изстрелвам се в космоса, автоматично падаш надолу. Защото ако през цялото време се стремиш към това, нали, само хората да видят, че ти си успял, за мен това не е смисъла на нещата. Смисъла е ти лично, вътрешно, малко или много да пораснеш, но не да си нали, да израснеш вътрешно, но не да си кажеш, ето аз успях, спирам. Не. Естествено. Трябва да бъде едно непрестанно израстване, качване, слизане. Гърча е
цял живот. Ти не мога просто е така в филма да кажеш, аз успях. Не мога да се случва това. Да, именно това казвам. Какво значи да си кажеш, аз успях? Нали, това е още в началото да засегнахме. Как нали, се чувстваш успешен, какво за теб е успеха. Това до някаква степен е измеримо. Нали, имаш примерно кариерно развитие, ще повишат. Това е някакъв измерим успех. Наистина. Окей, но има и то, който е до някаква степен неизмерим. И това е нали, семейство, вътрешно състояние, дали си доволен с себе си, със своите мисли. Примерно това, че имаш две деца, а малко имаш трето, не си по-успешен според мен. Не знам, по-успешен ли си, ако имаш три деца вместо две? Не знам, аз ако имаш две или три. Не, ти си по-успешен пак за демографията, ама за себе си по-успешен ли си, като имаш три деца или две? Ще обичаш ли повече три деца вместо две деца? Може би трябва да поканя тук някой друг, който има С деца, да. деца, Ме за е да интересно, кажеш. наистина, дали ако имаш три деца се чувстваш по-успял, колкото ако имаш две деца. Вероятно е така. Може би и така, наистина. Но не смятам, че можеш да си измериш обичта към децата си. И ако са три, да е повече. Добре се получи. Айде да видим сега дали сме снимали. Да, аз съм готов за много, даже аз мисля, че ще продължим час и половина да си говорим. Не, аз ти казах.